Господине, как се казвате ви? Ами, Огнян Радулов съм, от град Рус съм. Вашия племенник е да, преди 2-3 седмици моя племенник, сини приятели, идва. И идва при вас да се прегледа. Той получаваше постоянно киселини и след като му дадохте билките там и спазваше тези ограничения, които ви му казахте. В тези три дни, когато пи билката за злъчката, той изхвърли камъни. Първия ден още започва да ги изхвърли и ми се обади по телефона, че са 5-6-7 камъка, големи, синьо-зелени. На другия ден, аз тогава не ги видях, на другия ден ми каза цяла шепа пясък, такива по-дребни. А на третия ден аз лично ги видях, когато ги изхвърляш камъка, 6-7 големи, синьо-зелени камъни от 1,5 до 2 см. Аз направо бях шокиран. И затова даже казах на мои приятели и ги доведох и аз идвам. Той даже ви каза племенника, върви. След 2-3 дена негов пак бяха казали на едни други хора. Те додоха и казаха, върви с тях. Викам, аз ще отида с ни мои приятели и ги доведох. Много и просто невероятна работа е.